Живко Желев съм, тютюнопроизводител от село Мустрак, община Свиленград. Във връзка с изкупна кампания 2013 година искам да кажа няколко думи за самите фирми, които са на пазара в нашата община. Конкретни имена на фирмите няма да казвам, те се знаят, но тази година самата кампания явно при среща, която беше направена тук в Харманли, разбрахме, че самите фирми кампания ще стартират по-късно. И конкретно никоя фирма не може да разбира точно конкретна цена, средна цена евентуално за тютюна колко ще бъде. Всеки си казва неговите цени, но в крайна сметка, за да направя аз тютюна, трябва някой да дойде при мен във връзка с договора, който съм го направил, да ми раздаде кашони или чулови и евентуално да ми каже след колко време, когато съм готов, да дойде да ми изкупи тютюна. Но тъй като разбрахме от тук там, не е тайна в България, че самите фирми са направили някакво картелно споразумение между тях, изкупната кампания да почне след Нова година. Примерно януари месец. Декември да се раздадат кашоните, януари-февруари да се изкупи тютюна. Но защо е така февруари месец пилно? Следващата кампания 2014 започва март месец. И моята продукция, примерно 20 тона да ми се изкупи февруари месец. И аз какво да направя? Значи трябва да си дам тютюна в февруари месец, те ще ми кажат цената, примерно средната цена е 6 лева. Господин Желев, това е тютюна, това е качеството, може да е качество за 10 лева, може да е за 2 лева, но примерно даваме 6 лева. И аз ще му кажа, тази цена не съм за заглавен, той дори оправяй се. И какво става в един момент? Почвам новата кампания, без пари, старата кампания, продукцията ми стои. Искам, не искам, трябва да се обадя на някои от фирмите, които са 4 или 5 или 6, да дойде да ми изкупи, той тогава може да каже, да, ще го купя на 5 лева, защото аз си дава 6 лева, когато дойдо, ти не ми го дай. И така правят самите фирми, това е тяхната политика. И във връзка с отбива, който не е платимото на нашия отрасъл, ориенталския тютюн, това е. В Гърция никакъв отбив няма неплатимо. Не може на един кашон, който е 20 кг, както го споделиха самите фирми, да ми пишат 1 кг пясък отбив, 1 кг пясък. Значи на 20 тона 5% отбив, защото на 20 кг 5% е 1 кг. На 20 тона 5% е 1 тон. Средна цена примерно 6,50, това ми са 6500 лева, само от мен производител. Сметнете ги 300 тона за село Мустрак, колко са. Това са нещата. И моят апел към фирмите, че ако наистина умишлено забавят изкупна кампания 2013 да е след новогодишните празници, защото ние в крайна сметка имаме деца, имаме семейства, ние държим на цяла година, само даваме пари. Почнали сме март месец. И заеми, покриване на заеми. Аз няма го, това ми е продукт, че трябва да ми се изземе преди новата година. Да реализирам печалата и март месец да си пусна данъчната декларация, да си платя данъци за 2013. А няма как да ми го вземе в февруари, аз да пусна март месец декларация. Тъй като тези разходи, които са си ги изхарчали в 2013, не могат да ги получат в 2014. Това са нещата. И ако наистина фирмите продължават в това, стачка ще направим, и то преди нова година, ако фирмите не излягат на пазара, към самите фирми, които не изкупват тютюн. Това е от моя страна, от всички тютюнопроизводители от Мустрак и община Свиленград. Благодаря.